Нов разтворител за пептиди. Променяш нещата на играта. Изгледай видеото, разбери. Важна информация. Много хора отделят внимание при избора си на пептиди. Било като марка, която го предлага, доставчик, самия пептид и не обръщат никакво внимание на това, с което разтварят пептида. На времето, когато един от малкото неща, подобни на пептидите, беше в България достъпен, растежния хормон, разтваряхме с обикновена вода, в смисъл просто стерилна, лидокаин и какви ли не варианти търсихме, защото дори тази бактериостатичната вода не съществуваше. Тя беше просто някакъв като мит за България. Никой не беше виждал, само бяхме чували. И напоследък виждате, че тези пептиди станаха много популярни и има една много голяма важност. Именно с какво ще направите разтвора, за да извлечете максимума от продукта, който сте закупили. Какво означава да извлечете максимум? Значи разтворителите влияят както на самата му консистенция, т.е. то да няма слепване, да няма помътняване, времето на стабилност, ако изтегляте многократно от ампулата, дали вкарвате някакви вещества, бактерии, разни такива неща, които го унищожават. Сега попитам се да се придържам до максимално прост език, нека да не бъда атакуван от някой за това, защото искам да го направя за широката аудитория, защото виждаме, че вече се използват не само от специалисти, които препоръчват, ми някои си ги вземат сами. Така че, да разбирате. И сега, след обикновената вода се появи бактериостатичната стабилизация с един вид алкохол, много малко количество от него, което я прави максимално стабилна. Тук нека да отбележим максимално стабилна 27-8 дни. Броя на проникванията в шишето, как почиствате капачката, дебелината на иглата, която използвате да преминавате през тапата, всичко това влияе на нейната стерилност. И т.е. дните падат, не се увеличават. Отскоро Peptology вкараха в продажба една вода, която е много по-различна. Тя се води Matrix Peptide Water и има 4 различни компонента, като всеки има своето предназначение, своята роля за подобряване на разтворителя. Това, което ще разберете със сигурност и ви е изключително важно, е, че времето става максималното до около 60 дни, т.е. двойно. Има продукти, при които се получава известно желиране с тази вода и това се избягва, има агенти. И за да ви стане по-ясно, всеки от отделните вещества ще направя като слайдче за него и ще го прикрепя да прочетете какво му е действието. Разликата в цената с бактериостатичната вода не е драстична, като имате предвид, че една ампула разтворител служи обикновено за повече неща, така че вижте, съветвам ви да преминете към нея. За кого е задължителна, не подходяща? Подходяща за всички. Задължителна е тази вода, за да има. Всичките тези, които са модерните GLP, рета, семаглутид, титра, паразит, ще не мога да се помня да ги изговарям. Но всичките, които са на базата на GLP-1 за намаляване на апетита, тази вода е подходяща. Всичките, които са на базата на растежен хормон или стимулиращи растежния хормон, са подходящи. В смисъл, те там са, задължително с тях, за да станат нещата. Задължително. Фрагмент, самия растежен, това е водата.
Що до сега няма? Защото е трудно. Работят ли с другата? Работят. По-малка ли е шанса да са ефективни? По-малък е. По-голям ли е шанса бързо да се разруши пептида, който е чувствителен? По-голям. Така че новата вода.